Здравейте, аз съм Радо от Речен чудовища, така се каже, че предишния ни канал. Сега сме направили нов канал Радо Фишинг. Този клип го качваме да ви обясним горе-долу за какво става въпрос. Значи качваме главно клипове с спининг, практикувам хвани и пусни, но тъй като в стария канал имаме около 50 клипа, които повечето от тях са хубави, може да отидете и да ги видите. Речен чудовища на български да напишете. Скоро ще качим клип от откриването на пастърата, така че се абонирайте за този канал. Между другото, в стария канал в нито един клип го нямаше, но човека, който стои зад камерата е Дан Шулц. Сега ще го покажем него. В новия канал се надяваме по-често да го има и него. И така. Здравейте хора, аз съм Данчо, аз съм този, който ремонтира тези клипчета и съм много щастлив, че пак ще направим това с Радо, дано и аз да участвам. От около 2 месеца не сме... Не 2, ами 4 месеца Да, не сме качвали. не мога да си намеря самия Gmail в това, в акаунта в YouTube, за да пак да си го намеря, защото телефона ми се щупи. И да, сега това е. Дано след няколко години да кажа, че много клипчета.